Здравейте, скъпи хора! Здравейте, прекрасни души! Сега продължаваме с следващата ни тема. И тя е нашите дядо и баба. Нашите дядовци, нашите баби и по двете линии, по линия на нашия баща и по линия на нашата майка, са еднакво важни за нас, за нашето развитие. Те са част от нашата коренова система, родова система. И като казвам коренова система, здравейте, една визуална представа сега ще дам на кореновата ни система, на това, което сме като общност с нашия род, с родовата ни система. Здравейте, прекрасни! Това може да се визуализира и така. Като вие сте, представете си едно голямо дърво. И си представете, че вие сте ствола на това дърво. Вие сте му ствола, нагоре има корени, има листа, корени не, има клони, има листа, корените са под земята, те не се виждат, здравейте. Вие сте ствола, нагоре е короната, клони, листа, може да има цветове, но може да има и плодове. Хайде сега да направим тази практика, да си визуализира всеки своето дърво, дървото на рода. Може да затворите сега очи, всички, които гледате сега на живо и всички, които после ще гледате на запис това видео. Седнете спокойно, удобно и може да затворите очи, разбира се, ако позволяват обстоятелствата около вас. Защото това, което ще видите с вътрешното си око, ще ви даде отговор на въпроса какво е към момента енергийното състояние, каква енергия се намира родословното ви дърво, вашата родословна система, родовата ви система. Тя е система, тя е егрегор. Затова сега, ако можете, затворете очи и си представете вашата родова система сега като енергия, като егрегор. И си представете, че вие сте ствола на това дърво. И под вас в земята са вашите корени. Корените на дървото. Корените на дървото, те не са видими. Това са всички предци, всички твои предци. Те са под земята и са невидими за човешкото ни око, за нашият поглед, но са много, много важни. Замислете се сега, че вие като дърво няма как да съществувате без корени. Няма как да нямате корени и да бъдете здраво стъпили на земята. Всъщност корените ви дават, сега вие като дърво, ви дават стабилността, да сте укрепени на тази земя, на която сте. Да сте стабилни, да стоите изправени. Защото сте виждали дървета, които нямат корен или нямат корени, как те са или изкривени, или са на земята. Т.е. полегнали. Но вие сега сте изправени, вие сте ствола на това дърво и си представете корените в земята. Това са вашите предци, всички предци, като започват от родители, дядовци и баби. Те слизат като корени в земята. И чрез тези дълбоки корени, те са и дълбоки, и на ширина, и на дълбочина, вие всъщност приемате енергия от земята във вид на полезни вещества, вода и сокове. Казвам го метафорично, но така си го представете. Дълбоки корени в земята. Вие сте ствола и сега визуализирайте короната над вас. Каква е короната над вас? Визуализирайте клоните. Клоните може да имат цвят вашето дърво, може да имат цветове, но може вече и да има плодове. Като клоните са вашите деца, а всички цветове или плодове
е това, което вие сътворявате, което вие отглеждате, раждате, което давате на хората, което давате и на своите деца, разбира се, но и на хората, и на общността, в която сте. Вижте какви са цветовете. Това може да е плодно дърво, което имате, което сте. И може да има все още цветове и да няма плодове, но може да има и цветове и плодове, защото има такива дървета, които едновременно имат цвят, дават и плод. Ако се замислите, има много такива плодни дървета. Едновременно имат и цветове и плодове. Може да сте такова дърво. И сега давам да направите тази визуализация, защото се замислете, че вашите корени ви като ствол и всички корени надолу, като корените, които не са видими за нас, са нашите родители, дядовци, баби и другите предци, които вече не са на земен план. Затова корените са невидими. Ако твоите родители са починали, значи те вече са част от кореновата система. Първо са твоите родители и след това са и твоите дядовци и баба. Дядо и баба по двете линии. Като родителите, те са ни вратата, те са ни порталите, те са ни вратите към всички наши предци, дядовци, баби, след това от тяхния род. Затова на първо място са родителите ни, майка и баща. И затова е важно ние първо да ги приемем тях, такива каквито са, да ги почитаме, уважаваме, благодарим и благославяме, защото те са нашия вход, път към всички предци, към целия род. И така, чрез родителите, с почет и уважение, ние достигаме до корените и можем да бъдем стабилни и да имаме енергия, да взимаме енергия от всички предци, които са от двата рода. Дядо и баба и по двете линии са тези първи предци, които ние познаваме, повечето от нас познават своите дядо и баба. Много рядко има такива, които познават прадядо и прабаба, но дядо и баба обикновено ние ги познаваме и те са познатите ни, първите ни познати от тази коренова система, от всички предци. А дядо и баба и от двете линии са много важни за нас, за всеки един човек, за всяко едно дете, защото те му дават една много по-специална грижа, обич и внимание, защото те вече са мъдри. Обикновено мама и татко, когато правят своите деца, те са млади. Те нямат това време, тази мъдрост да обръщат нужното внимание, енергия и подход към децата си. И затова много често с родителите има, конфликти, особено когато детето е по-малко. Но обикновено с дядо и баба, всяко дете, почти всяко да кажа, се разбира добре, защото дядо и баба му обръщат по-специално внимание, му дават по-специална любов и енергия. Защото те вече осъзнават, дядото и бабата, на тази възраст, на която вече имат внуци, че това дете, този внук, той продължава рода и той е много важен за цялата система. И сега дядо и баба и по двете линии, за тях говоря днес. Защо са важни? Защото са нашето, така да се каже, начало, което ние познаваме на цялата коренова система. Ние всички предци, които са до първооснователите, защото всеки род има едни първооснователи, така се наричат, които са създали преди много векове, да кажем, за всеки род е различно, но тези първооснователи, те поставят началото на всеки един род. Те са енергийни фигури, които са мъж, жена, които са поставили началото и оттам вече е следствието на целият род. Било то бащин и майчин. Затова, когато ние работим в практиката, в книгата и в тренинга, който ще започнем на 14 юли,
ще започнем. Всеки, който се закупи книгата, получава като подарък тренинга "Живей в любов и изобилие" с благословията на рода 30 дни. А дядо и баба ще направим, разбира се, специална практика с тях, като единия ден ще бъде с дядо и баба по едната линия, дядо и баба по другата линия. Какво правим ние с тази практика, когато я направим? Ние изчистваме енергийното поле или аморфното поле и на себе си като памет, и на целия род. Това всъщност е висша мисия, това, което правим с тази книга и с тази 30-дневна практика, 30-дневен курс. Ние работим върху себе си, върху нашето трансформиране, като по този начин ние преобразуваме енергийни програми на страхове, на вина, на срам, на болка, на ограничения, които има във всеки един род. Във всеки един род има такива програми, които, разбира се, са ограничавали нашите предци. Във всички родове има и градивни програми, които са за добро, за любов, за дарби и таланти, които са развивали нашите предци. И сега на нас се пада това да осъзнаем, че можем да помогнем и на себе си, и на нашите родове, преодолявайки тези негативни програми на страх, вина и срам и другите, които са ограничаващи. Ние можем да ги заменим, да ги трансформираме и да ги заменим с нови градивни програми. Именно така, по този начин ние подобряваме нашият живот. Така влияем на цялата ни родова система и на нашите деца, на нашите, продължението ни, на нашите потомци. И работейки върху себе си, това е една многоизмерна и многостранна енергийна работа и процес. Разбира се, че това е процес, който отнема време, но си заслужава и има награда. Наградата е един по-добър и по-щастлив живот и активиране на вътрешната сила на всеки един, който прави тези практики, който прави новите осъзнавания. Активира се вътрешната вяра, любов, сила на едно ново ниво. И така ние повлияваме и на нашия род, но и като цяло на света. Колкото повече пробудени души и сърца има, толкова това е по-добре за цялото, и за рода, и за света. Дядо и баба, отново да се върнем на тях, те пазят спомена и те на тях, на целия род, защото както и ние, така и те, ние сме продължението. И дядо и баба, освен положителните страни като хора, като всички хора, като нашите родители, те са имали и своите слабости, човешки слабости, така да се каже. Но тези човешки слабости, именно ние, както и спомени, ако имаме такива негативни, тези негативни спомени и слабости ние можем да ги претворим в светлина и в добро. Така че се замислете сега, скъпи приятели, ако не сте правили, например, тази практика с дървото, в което вашите корени са предците, дядо и баба и другите предци, до първооснователите. Замислете се също и за корените ви, и за вас като ствол, защото вие сте много важен, вие сте ствола на този живот и на тази система. И се замислете и за вашите корени, за вашата корона, която имате на вашето дърво, и за цветовете, и за плодовете. Знайте, че всичко зависи от вас. И в момента, дори да имате някакви много трудни предизвикателства, някакви много трудни моменти, в която и да е сфера, защото с тези практики повлияваме всички сфери на живота ни. Като на първо място това е нашето здраве.
дори да имаш някакви предизвикателства с твоето здраве, с отношенията ти, с семейството, с твоята професия, работа или с материалните блага и успехите, знай, че всичко това и добро и лошо, което имаш, ти си го наследил по някакъв начин, като енергия, като информация, като програми от твоите предци. От твоите дядо и баба и по двете линии ти носиш тази информация. И ако имаш наистина трудности, знай, че това можеш да го преработиш, като работиш върху себе си с енергийните практики в енергийното поле и всичко можеш да трансформираш сега, което е негативно и лошо, в кавички, защото негативно и лошо няма. Тъмнината, която имаме в живота ни и вътре в нас, всеки има и тъмно, и светло, и лошо, и добро. Тъмнината сега на Земята и в нас е за това да може да се прояви светлината. Тъмнината е добро и тя помага на светлината. Замислете се сега, че каквото и лошо да сте научили или преживяли в живота си, то е било с цел да научите уроци и мъдрости. И чрез тези мъдрости, които вие сега сте придобили, вие можете да помагате и на хората около вас. И това наистина е така, но ако не сте го анализирали, може би сега е момента да го осмислите и анализирате на едно ново ниво. И чрез практиките от тази книга "Живей в любов и изобилие" с благословията на рода, а благословията на рода е от първостепенно значение, всеки един, който има желание и е постоянен в тези практики, 30 дни ще работим, а то си е наистина постоянство, всеки ден да правиш практика, която е за твое добро, всеки един може да активира тази вътрешна вяра, любов и собствена сила за добро. За да подобри живота си, да подобри своето здраве и като цяло своя живот и своето щастие. Дядо и баба, какво друго бих могла да добавя за дядо и баба? За някои хора дядо и баба дори са в ролите на мама и тате. И това е за хора или деца, които са отгледани от баба и дядо до към 6-7 годинка. Много, много такива случаи има. Или пък ако летата си бил на село или при дядо и баба, това отново е много, много силна връзка. Като цяло, всеки един от нашата родова система е важен. И майка и татко, и нашите дядовци и баби, и по двете линии. Като е важно да приемеш и да осъзнаеш, че е необходимо да приемеш всички от родовата система и от двете линии, да ги приемеш еднакво. Да няма някакво предпочитание, защото така излиза, че ти приемаш някаква част от тебе, а друга потискаш или пък не й даваш енергия да се изяви. А когато е поравно, така едно приемане и признаване и почет с осъзнаването, че всеки един е важен, всеки един е ценен от родовата система и всеки един е нужно да бъде почетен. Нужно е да бъде почетен. И ако твоите дядо и баба са ти били и като майка и баща, в 30-дневния тренинг има и такава практика. Има специално за майка и баща, има и за хора, които ние сме приемали като майка и баща. Ако имате въпроси относно практиките, относно книгата, можете да ми задавате въпроси, скъпи приятели, защото наистина, ако искате да живеете така по един нов начин, да имате щастие, се замислете, че вие като продължение на тези предци, като по-малки,
е нужно да почитате, да приемате по-възрастните и по-големите. За всеки един се отнася от живота му. Който е по-голям, той е дошъл по-рано и има повече опитност. Именно тази книга, тя тъй като е на ниво ум, въздейства на ниво ум, съзнание, на ниво подсъзнание и свръхсъзнание. И тя въздейства на енергийно ниво, на също и телесно ниво, душевно и духовно. И когато си закупите тази книга и започнете да правим и практиките, имаме работа на ниво ум. Получаваме знанията, ние взимаме знанията от тази книга, но и не само на ниво знание и ум, ами ще работим и практически. Ще работим практически с нашето тяло, ще работим с нашето подсъзнание, както и със свръхсъзнанието, но това ще бъдат едни специални преживявания в тези практики, в които всеки един ще има нови осъзнавания и нови надграждания, но това е практически опит. Това ще бъде един практически опит, който ще бъде полезен вече за вашия живот. С тази книга може да се работи не само 30 дни или един месец, но и да се продължи. Защото работата с нашите родители, с нашите предци и с нас самите не се така свежда само до месец или два, а това е наистина процес и при някои то всъщност си е цял живот. Това да се надграждаме, да се обучаваме и да практикуваме. Ние се обновяваме по този начин. Ние се трансформираме. Т.е. трансформираме това, което е ограничаващо, в добро и в градивни програми. Дядо и баба, както казах, много важни за нашето развитие, за нас като личност. Утре ще продължим. Както знаете, на 7/7, така на този специален ден, ще бъде раждането на моята книга, групата, в която сте. Който иска, може да участва в играта, която тя е на моя личен профил. Там можете да споделите, поста ми има видео, което е пост. Може от днеска да го споделите, може и от вчерашния ден. Като идеята е да стигне информацията за книгата и за курса до повече хора, за да им бъде от полза. Т.е. за всеки, който е готов, ако започне този тренинг и тази книга, той може да преобрази живота си в... Сега за всеки сроковете са различни, разбира се, но може да направи собствен квантов скок. Така че може да се включите в играта. Има 3 награди. Голямата награда, тя е този, който е на първо място, получава книгата на хартиен носител с подарък 30-дневен курс. На второ и на трето място, който бъде изтеглен, ще получи книгата в електронен вид и отново ще има подарък курс. А който вече се е закупил книгата и бъде изтеглен, той ще получи лична консултация с мен или ангелска констелация. Благодаря ви, че сме заедно. Благодаря на всички. В утрешния ден ще има, няма да е включване на живо, ще го направя на запис и ще видите записа за следващия ден, който е 6-тия ден. Това е 5-тия ден с дядо и баба и продължаваме и утре. Благодаря ви, скъпи приятели, че сме заедно. Бъдете благословени със здраве, любов и изобилие във всичките му прекрасни форми. Който има въпроси, може да ми ги задава или под поста, или на лично съобщение. Също така можете да правите вашите споделяния и също да споделяте какво мислите и какво чувствате относно тези теми, които разискваме. Любов и изобилие, до нови срещи!